Спартак, шампиона на кабине. Един боец. Дима Хайрус, въоръжен с 2 къси меча. Пожънал безброй победи на арената. Той ще бъде първата пречка срещу моята нова покупка в гладиаторската школа. От Германия ми докараха Книва, германец. Висок, здрав, космат, брадат. Казва, че съм бил смел, че бил успял да победи 3 римски легионера. Аз не го вярвам. Ако беше успял да победи, нямаше да бъде роб. Но нека да провериме дали наистина са ме излагали, като са казали. И да дадем шанс на Книва да докаже, че германците наистина са били другите бойци.